Сега, от кулоарите на парламента има жива връзка с Байрам Байрам от парламентарната група на ДПС. Здравейте, господин Байрам. Здравейте. Вашият бърз коментар на думите от сутринта на Хасан Адемов, един от доайените на Движението за права и свободи, който за съжаление вече не е депутат, Джевдет Чакъров да стане съпредседател на парламентарната група на ДПС. Възможно ли е така да се нормализира ситуацията във вашата партия? В момента председател на парламентарната група на Движението за права и свободи е господин Делян Пеевски. Той бе избран от всички народни представители. Има протокол за това заседание. И в момента не се обсъждава темата за господин Джевдет Чакъров да бъде съпредседател на парламентарната група. Ние вчера имахме заседание на парламентарната група, но група народни представители не присъстваха на това заседание. Можеха да дойдат и да поставят този проблем именно там, защото мястото за обсъждане на това искане е именно в парламентарната група на Движението за права и свободи. Господин Байрам, разбраха ли депутатите на ДПС, че Делян Пеевски е председател на парламентарната група от трибуната на Народното събрание, след като преди това са подписали бял лист, без да знаят за какво точно се подписват, както заяви сутринта Хасан Адемов? Няма такова нещо. Те трябва да знаят, че председателят на парламентарната група е господин Делян Пеевски. Ако и това не са го разбрали... Говоря за момента, в който е избиран за председател на парламентарната група. Естествено, че са знаели, че той е председател. Тоест, обвинявате ли господин доктор Хасан Адемов в лъжа? Не обвинявам никой в лъжа. Всеки може да говори каквото си иска. Господин Хасан Адемов не е народен представител и не се е подписал на този лист. Не е присъствал на заседанието на парламентарната група. Добре. Господин Байрам, на къде отиват нещата в ДПС? Очаквате ли вие изявлението, така обявено, че се очаква на доктор Ахмед Доган? И въобще, какво очаквате той да каже на вашата парламентарна група, на избирателите на ДПС? Естествено, всеки ДПСар винаги очаква с нетърпение изявлението на почетния председател, на нашия лидер, доктор Ахмед Доган. И всички ние очакваме неговите думи. Вие лично смятате ли, че той е в тежък конфликт с Делян Пеевски? Господин Байрам, чувате ли ме? Ало? Господин Байрам, чувате ли ме? Прекъсна. Имаме технически проблем, уважаеми зрители. Очакваме да наберем отново господин Байрам от кулоарите на Народното събрание. Разговаряме с депутата от ДПС по важните теми. Не да не само за партията, но въобще и за страната. Знаете, че вторият мандат би трябвало да отиде в ръцете на... Не би трябвало, със сигурност ще отиде в ръцете на ДПС. Големият въпрос е дали ще го върнат изпълнен или ще го върнат на президента неизпълнен. И така да вървим към така нареченият от всички политици днес трети кризисен мандат. Надяваме се скоро да имаме връзка отново с господин Байрам, защото въпросите, които имаме към ДПС, остават твърде много, остават твърде важни. Припомним, че сутринта в Здравей България Хасан Адемов обяви, че депутатите на ДПС са избрали Делян Пеевски за председател на парламентарната група, подписвайки бели листове, че са разбрали, че той е новият председател на групата от трибуната на Народното събрание. Доктор Адемов, който вече не е депутат, но въпреки това е един от доайените на Движението за права и свободи, обяви, че според него, ако съпредседателят на партията Джевдет Чакъров стане и съпредседател на парламентарната група на ДПС, тогава нещата може би ще се нормализират. Чухте нашият събеседник Байрам, който обяви, че такова нещо не се планира в момента, че проблем няма. Председател на парламентарната група е и ще остане Делян Пеевски. Припомням ви, че и вчера се случи нещо много интересно. От цяла Европа заваляха писма с подкрепа към Ахмед Доган, най-вече от партията на европейските либерали. Писмата бяха разгласени от евродепутатът Илхан Кючук. Изглежда, че европейските партньори на ДПС продължават да подкрепят по-скоро Ахмед Доган, а не толкова Делян Пеевски. Доста тежки думи в някои от тия писма, че подкрепата към Ахмед Доган остава, въпреки всички атаки срещу него. Ето в момента виждате на нашите екрани писмото от Хакима Елхаите, президент на Либералният интернационал.
решително и заедно продължаваме да даваме подкрепата си на вас и ДПС, за да устоите на всякакви атаки срещу вашата политическа и лична неприкосновеност. Вашите опоненти винаги ще се опитват да подкопаят наследството и лидерството ви, както показват някои тенденции в последно време. Бъдете сигурни, че те няма да успеят. Ние ще ви подкрепим, пише президентът на Либералния интернационал в лично писмо до Ахмед Доган. Би трябвало да имаме възстановена връзка с Байрам Байрам. Чувате ли ме, господин Байрам? Да, чувам ви. Извинявам се за техническия проблем. Няма проблем. Въпросът ми, който остана да виси във въздуха, е според вас лично има ли тежък разрив, конфликт между Ахмед Доган и Делян Пеевски? Не, няма конфликт между почетният председател доктор Ахмед Доган и председателят господин Делян Пеевски. Той ясно и категорично заяви, че проблема е между Пеевски и Дерибеите. Сега, на първо място, наистина ли смятате, че има човек в страната, който вярва, че няма конфликт, при положение, че парламентарната ви група е разцепена на поддръжници на Делян Пеевски и Ахмед Доган? Не, ние всички заявяваме ясно и категорично, че нашият почетен председател, доктор Ахмед Доган, е лидер на партията, а председателя на Движението за права и свободи, господин Делян Пеевски, и също така председател на Движението за права и свободи, също така и господин Джевдет Чакуров. Те бяха избрани двамата на националната конференция през месец февруари. И във всички декларации на областни съвети това бе подчертано. Кой взима тогава тежките решения в момента в ДПС? Въобще Джевдет Чакъров участва ли в заседания на партията? Има ли думата при определението на важните решения? Например, какво се прави с втория мандат, който очакваме да вземете от президента Румен Радев? Да. В едно обращение на нашия почетен председател бе заявено, че оперативната дейност и парламентарната дейност в Движението за права и свободи ще бъде отговорно от господин Делян Пеевски. И аз още веднъж заявявам, че вчера имахме заседание на парламентарната група на Движението за права и свободи. Ние обсъдихме втория мандат. На парламентарната група какво означава? Всички депутати избрани от ДПС или на тези 30 човека подкрепащи Делян Пеевски? Всички, там ли бяха 70 човека, които подкрепят Ахмед Доган? Още неделя бе пратена покана на всички народни представители, избрани от ДПС, с изключение на тези, които са изключени. Аз ви питам, кой участва в заседанието? В заседанието участваха тези 30 народни представители, които подкрепиха правителството. Този 17-те депутати, които не подкрепиха правителството и изпълниха заръката на Ахмед Доган, не са били в вчерашното заседание. Не беше и господин Джевдет Чакъров. Добре, минаваме към втория мандат. Какво очаквате да се случи? Ще върнете ли мандата, изпълнен ли ще го върнете на президента Румен Радев? С нощи на брифинга, даден от господин Делян Пеевски, всички вие разбрахте, че са изпратени писма до всички парламентарни групи за това дали ще водят разговор за съставяне на правителство с втория мандат, въпреки че те заявиха предварително, че няма да участват в тези разговори. Ние очакваме техните писмени отговори до края на деня. Какво предлага ДПС в тези писма на другите парламентарни групи? Ние предлагаме да има редовен кабинет, който да донесе до стабилност в страната. И най-важното, това, което чухме от българските избиратели за решаването на техните проблеми в различните сфери, да бъдат реформирани и да се решат техните проблеми. Какво очаквате, ако вашият втори мандат не мине и го върнете на президента празен, какво ще прави ДПС при евентуален трети кризисен мандат? Очаквате ли да дадете на някого подкрепа, въобще ще участвате ли в такъв тип политически разговор? Естествено, очакваме развръзката при втория мандат. При трети мандат ние, както сме отправили призив към всички политически партии без възраждане, по същия начин за третия мандат сме готови да водим разговори с всички политически партии, с изключение на възраждане, за съставяне на редовен кабинет. Естествено, той трябва да бъде на база евроатлантически ценности и да има ясна програма с важните приоритети за развитието на нашата страна. Какви са важните приоритети пред ДПС? И това, което се е натрупало през последните 3 години. Вие знаете, че във всички сфери
в нашата страна има много тежки проблеми. Основните приоритети, които си поставяме, ние бърз икономически растеж на страната, така както е било при управлението на Движението за права и свободи между 2001-2009 година. Естествено да се продължи инвестиционната програма за общинските проекти, санирането на многофамилните жилищни сгради. Тези сгради, които не получиха финансиране и са в резервния списък, да се намери едно решение в период от 3-4 години за тяхното реализиране. Трябва да имаме конкретни мерки за борба с демографската криза, за решаването на тази криза. И във всички сектори хората очакват решаването на техните проблеми. Добре, много ви благодаря. Байрам Байрам от кулоарите на парламента, депутат от Движението за права и свободи. Говорихме си за очевидните трусове, които се случват в партията. Чухте неговото мнение, разнобой между Делян Пеевски и Ахмед Доган всъщност нямало. Партията почита почетния си лидер, но въпреки това Делян Пеевски остава лидер на парламентарната група и председател на движението. Уверенията, че няма разрив, се случват въпреки признанието, че вчера на заседание на парламентарната група 17-те депутати, подкрепящи предложението на Ахмед Доган да не се гласува за правителството на ГЕРБ СДС, не са присъствали, не е присъствал и съпредседателят на партията Джевдет Чакъров. Продължаваме натам реклами.